Сега ще ги има. Да убим. Фейсон. Един въпрос към всеки един от вас. Кога за последно някой те попита просто как си? Тогава си личи, от тях носят маски, такива, които те заливат с фалшиви ласки. Ще вали дъжд от измама, слагай каски. Мога да мечтая, защото няма кой да ме спре. Мога да вярвам в Бог без да ме предаде. Мога да накарам всеки тук да се раздаде. Не, сърцето ми никога ня се продаде. Пада ли, става ли, пред никой нищо не сме се предавали. Трябва да стигна до там, където съм избрал. Повярвай ми, че струва скъпо и съм го разбрал. Пада ли, става ли, пред никой нищо не сме се предавали. Трябва да стигна до там, където съм избрал. Повярвай ми, че струва скъпо и съм го разбрал. Няма случайни неща, всичко е с причина. Ако има знак, няма как да го подмина. Живота е една недовършена картина, която чака да се нарисува преди да загина. Парите са инструмент, не целта, брат. Не може цял ден да спиш и да чакаш кръговрат. Всичко дето правиш се отразява рано или късно. Само гледай накрая да не бъде нещо мръсно. Пада ли, става ли, пред никой нищо не сме се предавали. Трябва да стигна до там, където съм избрал. Повярвай ми, че струва скъпо и съм го разбрал. Пада ли, става ли, пред никой нищо не сме се предавали. Трябва да стигна до там, където съм избрал. Повярвай ми, че струва скъпо и съм го разбрал.